Имало едно време едно приказно и красиво село. Има една много красива къща, разположена извън селото. До тази къща има баняново дърво. Това огромно баняново дърво има здрав ствол. Но един ден съпругата на собственика видяла козите и поискала да се люлее точно като тях. Хей, видя ли онези призраци? Колко наистина мило. Искам да залюля тази люлка. Не, Сумати. Тези селяни ни разказаха истории за онези духове и онова баняново дърво, когато купихме къщата. Много хора ми казаха, че тази люлка е много опасна и че на онова баняново дърво има дух. Но купих къщата само по една причина, защото много ти хареса. Хей, какво говорите? Дори и в днешно време още ли има духове? Вие също говорите така като луди, само защото сте повярвали на някой, който е казал нещо. Сумати, влез вътре в къщата, без да спориш с мен. Ще отида до местния пазар, за да купя някои неща за хапване. Вие винаги сте такива. Дори и на малките ми желания, които изразявам, казвате не. Вече е почти 12 часа в полунощ и навън е съвсем тъмно. Съпругът и съпругата спят дълбоко в своето легло. Изведнъж те чуват много силен и пронизителен плач, който идва отвън. В този момент съпругът и съпругата се събуждат, стреснато от шума. Отвън се долавя някакъв звук, сякаш някой тихо плаче там. Ти забеляза ли това? Да, Сумати, чуй това. Някой плаче изключително силно. Ако някой плаче толкова страшно посред нощ, това със сигурност не може да бъде обикновен човек. Сигурно е някакъв призрачен горски дух. Наистина ме е страх, Сумати. Няма такова нещо. Хайде първо да отидем и да видим какво е. Двамата съпрузи най-накрая събират кураж и излизат бавно навън, за да видят какво точно става. Там едно малко момиче седи самотно на люлката, люлее се и плаче много силно. Сумати, нали ти казах съвсем ясно, че тук има дух? Ти не ми повярва, нали? Сега виж тук. Виждаш ли духа? Това не е дух. Това е някакво момиче. Горкото какво ли нещастие я е сполетяло. В полунощ седи сама и плаче така. Хайде да отидем по-близо и да я попитаме какво става. Какво става, Сумати, полудяли? Виждаш дух и казваш, че е някакво момиче. Да не би да не виждаш достатъчно добре. Ако се приближим до него, той със сигурност ще ни убие. Хайде да си легнем съвсем тихо и спокойно. С вашия страх ще ме убиете и мен. Всичко, което видите, ви изглежда като дух? Хайде да отидем по-близо и да видим. Нищо няма да стане. Аз съм тука, нали? След известно време Венкатарао и Сумати най-накрая събират смелост и бавно отиват при люлката. Коя си ти, мило момиче? Защо седиш тук съвсем сама и плачеш посред нощ? Дори когато е повикан, демонът не отговаря, а продължава да плаче и да се люлее като гълъб. О, Боже! Ти беше този, който се обади. Какво се случи? Защо плачеш? Не ме ли чуваш, когато те викам? Венкатарао трепери от страх и тревожно се чуди кога точно да избяга оттам. Казвам се Майури. Аз бях истинския собственик на тази голяма къща преди теб. Сега ти се намираш точно в моята къща. Построих този дом с изключително голяма любов. Единственото ми желание беше просто да бъда щастлив у дома. Но аз умрях поради една много конкретна причина. Силното ми желание да продължа да живея в тази къща така и не успя да се изпълни. Затова останах тук, скитайки се като един неспокоен дух. Междувременно вие купихте тази къща. Изобщо не ми харесва това, че сте толкова щастливи тук в моята къща. Затова плача. Моля ви най-учтиво да бъдете така добри веднага да напуснете тази къща. Какво? Да напуснем къщата ли? Как е възможно това? Дадохме много пари, за да купим тази къща. Сега това е нашата къща. Няма да отидем никъде. Знаех си много добре, че ще кажете точно така. Преди вас и други хора бяха купили тази къща. И те също така се караха упорито с мен, твърдейки, че няма да си тръгнат никога. След това веднага им прерязах гърлата, изпих до капка кръвта и ми ги убих окончателно. Ще загинете трагично по същия начин, или ще си тръгнете от къщата напълно учтиво. Виж, призрако, тук няма никой, който да се страхува от твоите заплахи. Това е нашата къща. Няма да ходим никъде от тук. Прави каквото искаш, не стига да имаш смелост. За какво точно говориш? Кажи ни да се страхуваме от този демон. Да, демон, не говориш много несправедливо. Това е нашата къща. Защо трябва да напускаме и да си тръгваме от къщата? Ако искаш, на всички можем да останем тук и да бъдем щастливи заедно. Какво? Говориш като луд. Имате ли смелостта да останете с мен? Всеки ден ми трябва кръв за пиене. Ако останете тук, ще ми се прииска да пия вашата кръв. Тогава ще ми дадеш ли твоята кръв? О, господин вампир, защо трябва да пиете кръв? Не е ли отвратително? Можете просто да пиете хубава вода като нас, нали? Защо се молите на този вампир? Независимо какво прави тя. Ние няма да мръднем от тук.
От думите на Сумати вампира се ядосва ужасно много. Колко си надменна. Вашите хора не слушат, дори когато им се говори учтиво. Сега ще видиш какво ще ви направя. Моля, дайте ни време до утре сутринта. Къде отиваме, ако трябва да тръгваме толкова късно през нощта? Утре сутринта ще освободим къщата и ще си тръгнем. Моля ви, оставете ни на мира. Хайде да тръгваме. Добре, давам ви време до утре сутринта. Ако утре сутринта напуснете тази къща завинаги и си тръгнете веднага, ще останете живи. Ако не го направите, ще ви прегриза гърлата, ще изпия кръвта ви. И ще ви довърша до един. На разсъмване Венкатарал и Сумати бързо напускат пределите на къщата. След няколко дни Сумати и Венкатарал обявяват къщата за продажба. Един човек на име Поларал идва там, за да купи къщата. Това е къщата, която продаваме. Влезте веднъж вътре и разгледайте. Защо не заповядате вътре? За да ми покажете цялата къща. О, защо да не вляза, ще дойда, хайде. Къщата е много хубава, но имам един въпрос. О, защо имате въпрос? Какъв е този въпрос? Къщата е толкова красива. Много е голяма. Но защо я продавате на толкова ниска цена? Затова се чудя дали няма някакъв проблем в къщата. О, няма такъв проблем, Гин Поларао. Работата ми беше преместена в Делхи. Не знам кога отново ще се върна тук, затова продаваме къщата. Освен това няма никакъв проблем в къщата. Добре, Ген Венкатарал. Много ми хареса вашата къща. Ще купя вашата къща. Още утре ще платя парите. Нека направим регистрацията още утре. Какво ще кажете? Много се радвам, Ген Поларао. Елате още утре сутринта, дайте ни парите и вземете документите за къщата. Така Венкатарал, без да каже, че в къщата има дух, измамва и продава тази къща на Поларал. След няколко дни Поларал заедно с съпругата си щастливо прекрачва прага на тази къща. Тази къща е много хубава. Много ми харесва. Колко хубава е люлката на онова дърво, нали? Ще се полюлея веднъж на тази люлка. Още от малка наистина много обичам да се люлея на люлка. Падма, от днес това е нашия дом. Ако искаш люлка, можеш да се люлееш винаги. Да влезем вътре и да подредим багажа. Така двамата съпрузи прекарват спокойно и щастливо. Времето си до вечерта в новия си дом междувременно се стъмва. Точно по това време става полунощ. Тогава те чуват. Смразяващ кръвта плач на момиче. Скъпи, чува се някакво звучене. Сякаш някой плаче отвън. Падма, това сигурно е някое куче, което вие. Но кой би дошъл тук и би плачел по това време? Няма такова нещо. Лягай си в леглото. Не. Едно момиче плаче доста силно там. Хайде да отидем и да проверим какъв точно е проблемът. Вау, ти изобщо не ме слушаш. Добре, да отидем да видим Пада. По този начин и двамата съпрузи излизат заедно навън, за да видят кой плаче. Тогава на люлката седи дух, който се люлее и плаче силно. Видя ли? На люлката седи самотно момиче, облечено в бял саронг с дълга разпусната коса, което тихо плаче и се люлее. Това не е момиче, това е духът Падма. Какво казвате? Това дух ли е? Да, Падма, това наистина е дух. Ако се приближим твърде много, този дух ще ни убие веднага. Хайде веднага да влезем вътре. Да, хайде веднага да влезем вътре. Краката и ръцете ми треперят само като гледам този призрак. Виждайки призрака, Поларал Падма трепери от страх, влиза в къщата, затваря вратата и заспива. На следващата сутрин дъщерята на Поларал се прибира от хостела. Как си, мамо? Добре ли си? Добре съм, мамо. Как си? Изпитите наближават, нали? Учиш ли добре? Чул съм се страхотно. Искаш ли да учиш още? Винаги е било там, нали? Уча добре. Как си, татко? Добре съм, дъще. Тате, много ми харесва този прекрасен нов дом. След това, след малко, Джан си отива при тамариндовото дърво и се люлее на люлката. Елате насам, моля. Какво има, Падма? Какво се случи? Джан си отиде при онова дърво. Вижте това люлеене на чадъра. Страх ме е. Хайде да отидем и да го вземем веднага. Какво правиш тук, Джанси? Хайде да влезем вътре в къщата. Какво се случи, татко? Нека си помръдна краката за малко. Ако размахнеш тези криле, ще умреш. Затвори си устата и влез вътре. Какво се случи, татко? Когато се люлея на люлката, мама ми се сърди. Дори люлеенето на люлка ли е грешно? Нещата не стоят по този начин, скъпа.
Ще ти обясня всичко това по-късно, но сега влез вътре. След това отново настъпва полунощ. Тогава Поларал и Падма спят в своя дълбок сън. В този момент се чува силен и зловещ смях, сякаш някой се смее. Скъпи, чува се силен смях отвън, да, сякаш някой наистина се смее. Кой друг може да е? Сигурно е онзи дух. Ако излезем навън, ще ни убие. Лягай и мълчи! Да, но коя е тази Джханси? О, не, много ме е страх. Хайде да отидем да видим. Тогава двамата съпрузи излизат навън да проверят. Тогава Джханси седи на люлката. Люлее се и се смее радостно и силно. Виждаш ли нашата Джханси, приятелю? По това време на нощта се люлее на люлката и се смее силно като луда. Много ме е страх. Хайде бързо да заведем Джханси вътре в къщата. Джханси, какво е това лудо поведение посред нощ? Усмихваш се като призрак, размахвайки ръце. Да, точно така, аз съм призрак. Какъв ти е проблемът, че аз напълно безгрижно се люлея в собствения си дом? Какви са лудите неща, казани на баща ти? Моля, слезте учтиво. Хайде да влезем в къщата. О, Падма! Аз не съм от Джанси. Призракът в тази къща е Майури. Аз съм собственикът, който построи тази къща. Внезапно починах заради лошия си момент. Но желанието ми да живея у дома не беше задоволено и аз останах призрак тук. Като разказах всичко това, накарах Венкатарал да напусне къщата. Но той хитро ви измами и така ви продаде точно тази къща. Сега ми стана ясно. Сега разбирам защо Венкатарал продаде къщата на толкова ниска цена. Без да ми каже, че в къщата има призрак, той ме измами и ми я продаде. Виж, призрако, остави нашето момиче на мира, моля те, иначе не знам какво ще направя. Какво, Падма? Ти ли ме заплашваш? Аз съм призракът. Ти не можеш да ми направиш нищо. Ще убия дъщеря ви веднага, за да не може никой повече да влезе в тази къща. След нейната смърт никой няма да иска да купи тази къща. Тогава ще живея щастливо в моята къща. Скъпи, този призрак изглежда ще убие нашето момиче. Направи нещо. Поларал веднага тича в селото, обяснява целият въпрос на един свамиджи под едно дърво. И след това го връща обратно в къщата им. О, Свамиджи, моля те, този демон убива бедната ми жена. Запази го. Не се бой, Поларал. Аз ще се погрижа за този призрак. Свамиджи взема вълшебната пръчка в ръката си и я поставя на главата на Джанси. Веднага демонът от тялото на Джанси излиза. О, Свамиджи, ако имаш смелостта, ще ми покажеш ли магическата си сила? Виж какво ще ти направя сега. Демонът в гняв хваща Свамиджи за китката и го вдига във въздуха. Свамиджи веднага поставя магическата пръчка в ръката си върху главата на демона. Демонът ще свърши. Благодаря ти, Свамиджи. Те пристигнаха на време и спасиха нашето момиче. Виж, вече няма от какво да се страхуваш. Можеш да бъдеш щастлив у дома. Ако желаете, можете да люлеете тези люлки ежедневно. Да, могат ли яйцата също да бъдат преместени? Благодаря ти, Свамиджи.